крайните популисти тук в Европа и те да вземат властта. Благодаря, госпожо председател. Дневният ред на следващото заседание на съвета изглежда чудесно. Растеж, работни места, икономически валутен съюз, банков съюз, така нататък. Проблемът е с практически аспект. Когато говорим тези прекрасни думи, нека да видим какво става на практика и какво прави съвета. Да вземем цифровата икономика, по-точно да говорим за цифрови икономики, защото в Европа има 28 регулатора, 28 правила, 28 различни пазара. И също какво предлага съветът? Господин Свобода каза да се разширят, да се съкратят разходите за широколентовия интернет. Предлага се за следващата година да се съкратят средствата за новаторство и развойна дейност. Говорихме в рамките на МФР да се увеличат. Сега съветът казва, че ще се увеличат след 2017 година. И имаме редица досиета на масата. Защита на личните данни, спектъра, компютър в облаците. Какво прави съветът? Нищо. Имаме по-малко 10% трансгранична електронна икономика. Много малък процент от бюджета за научно-развойна дейност отива за новите държави членки. Ето това е, което съветът не прави. Една дума за имиграцията. Каквито и аргументи да използвате, господин Вебер, не можете да оставите тежестта на имиграцията на граничните държави. Това не е устойчиво, не е възможно и не можем да пренебрегнем това, което се случва по границите на Европа. Госпожа Ятен Маки има думата. Благодаря, госпожо председател. Бъдещето на Европа зависи от доверието, което гражданите имат в Европейския съюз.